Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте на 4 септември. Аз съм Даниил Михайлов. Среща в президентството за безредиците по време на протеста в сряда. Президентът попита шефовете на службите за сигурност кой е допуснал провокатори на площада. Защо здравето и живота на полицаите и на гражданите бяха изложени на риск от необезпокоявани за дълго време действия на провокатори и има ли информация кои са тези хора? Били ли са организирани? Кой ги изпратил? И още въпроси зададе държавният глава. Какви отговори получи? Ще видите след малко. Посвети у нас се започва. Четири жертви при три тежки катастрофи в навечерието на голямото пътуване за предстоящите почивни дни. В третия си работен ден след ваканцията парламентът не заработи. Няма кворум. Няма да заседаваме днес, колеги. Следващо редовно пленарно заседание. Другата сряда от 9 часа. Има ли риск при дистанционната работа в условията на епидемия? Съвети и как да запазим физическото и психическото си здраве. Всеки петък се пие бира и се говори и се забавляваме заедно. Продължихме тази практика и онлайн. В 58-ми ден с искане за оставките на премиера и главния прокурор в центъра на София. С нощи протестиращите блокираха за кратко Орлов мост с контейнери за буклук и палатки и после сами освободиха кръстовището. Александър Марков следи случващото се на площад Независимост тази вечер. Сашо, добро вечер. Как преминава днешния протест? Да, здравейте! Започна вече 58-мият антипротестен протест, който тази вечер е под наслов "Нас не ни е страх". Движението тук в района на Ларгото е блокирано, след като в 19.38 протестиращите излязоха на пътното платно на булевард Цар Освободител. По булевард Александър Дондуков движението се осъществява нормално. Полицията изгради два филтровъчни пункта, един на улица Съборна и втори на края на площада от към метростанция Сердика, където се проверяват по избори решения съмнителни лица и багажи. Без напрежение, без инциденти протича протеста до момента, който е заявен до 23 часа. Палатковите лагери все още не са възстановени. Към събитията от поредния протестен ден ще се върнем след малко. Александър Марков с информация от там. Заради ескалацията на напрежението по време на протеста на 2 септември, президентът покани на среща шефовете на службите за сигурност. Държавният глава попита кой е допуснал провокатори на площада. Главният секретар на МВР отговори, че органите на реда не могат да ограничават достъпа на хора до протеста. Румен Радев посочи, че полицията е упражнила насилие над мирни протестиращи и дори върху журналисти. Отговорът беше, че всеки сигнал се проверява и ако има превишаване на полицейски правомощия, ще има и наказание. Иво Никодимов беше на срещата в президентството. Добър вечер, Иво. Добър вечер. Срещата беше открита за медиите, поради което и главният секретар и председателят на ДАНС подчертаха, че не могат да предоставят онази информация, която е класифицирана или която се разследва, защото пък за това нямат разрешение от наблюдаващите прокурори. Председателят на ДАНС обаче увери, че щом агенцията придобие информация, тя отива в МВР и готвени провокации по време на протестите се предотвратяват. В същото време обаче, според главния секретар, на 2 септември е имало очевидно добре подготвена провокация срещу полицията и агресивни действия, насочени спрямо полицаите. Какво още се случи на тази среща, вижте в репортажа, който подготвихме заедно с Йоана Миланова. На срещата си с шефовете на службите за сигурност държавният глава постави въпроси, отговорите на които по думите му обществото очаква. Защо бяха допуснати провокатори с опасни средства в триъгълника на властта, чиято сигурност се осигурява от полицията и жандармерията? Защо здравето и живота на полицаите и на гражданите бяха изложени на риск от необезпокоявани за дълго време действия на провокатори и
има ли информация кои са тези хора? Били ли са организирани? Кой ги е изпратил? Главният секретар на МВР отговори, че полицията охранява протестите, въпреки че те не са заявени по законовия ред. Обясни още, че когато се правят КПП-та, полицията получава упреци, че ограничава правото на свободно придвижване, както и правото на протест. Освен това, към пространството на протеста можело да се стигне през много места. Според главния секретар, за безредиците на 2 септември са допринесли и многократните призиви на организаторите за радикализация на протестните действия. Полицаите и сутринта, и вечерта, особено вечерта, сутринта, не знам дали е удобно да кажа на какво бяха подложени тук, защото вечерта всички чуваха взривовете и виждаха пораженията по полицаите. Но това, което беше сутринта, да се удрят с българските знамена, да ги бутат отдолу с дървени прътове и с извинение, да ги хващат за слабините. Главният секретар на МВР допълни, че основната задача на полицията е била да не допусне окървавяване на протеста, да не допусне проникване в сградите на президентството, парламента и Министерския съвет. Защо органите на реда приложиха брутално насилие към граждани, огромна част от която нямат нищо общо с провокаторите? Стои въпроса защо е нанесен побой над журналисти, при положение, че те многократно се легитимират като такива и не провокират с своите действия. Това, че си журналист, не означава, че трябва да чупиш, не означава, че трябва да биеш полицай, не означава, че трябва да извършваш някакви нарушения или престъпления. Нито един журналист не съм видял с такива камери, така, нали, това са ето ги журналистите, камерите, които да снимат там да бъде задържан или да бъде бит. Не съм видял. Ама ако някой притежава журналистическа карта и преди това метне по мене бомба и след това извади журналистическа карта, ми да, ще бъде задържан. Главният секретар отговори, че всички сигнали за превишаване на полицейската сила се проверяват. Сега знам, че той 12 часа е бил на крак и 12 часа са го били по главата с българското знаме, с дървената дръжка или с железните тръби, или растиваха слама, за да стъпат на тях, да я запалят и да бъдат обгорени българските полицаи. Разбирам, че трябва да го замерват с бомби, но само разбрах, че той не трябва да се изпълни задълженията по закон да възстанови обществения ред. Еми, може тогава някой да си е превишил правомощията, ако установим такъв случай и събереме съответните доказателства, той си понесе последствията. Според главния секретар, много повече са пострадалите полицаи. Най-тежко е пострадал униформен, на когото бомбичка е избухнала в скута му. Единият колега казва, сутринта го питах, както си държах щита, така вика бомбата падна на ръката ми отгоре. Окото му е пострадало, не се знаеше дали ще му се възстанови зрението. Какво да му кажа на този служител? Извинай, колега, ама ти употреби брутална сила. Ти нападна протестиращ. А какво да кажем за тези, които го замеряха с бомбите? Явно се личи и това, че не гледате телевизия. Пролича се, защото ако бяхте гледали телевизия, щяхте да видите кадри с неща, от които ви трябва да се направите съответните изводи като главен секретар. Директорът на СДВР обясни, че на 2 септември вечерта полицията е предпочела да поеме удара на устрелването и да изчака мирно протестиращите да се оттеглят сами от площада. В момента, в който се обособи една група, бих казал около 700-800 човека, може би и по-голяма бройка, изключително агресивни, арогантни, търсещи директен сблъсък с органите на полицията, да предприемаме действия по изтласкването и разцепването им с оглед неутрализирането, за да може да запазим здравето както на полицейските служители, така и на гражданите. Изключително важни от тези действия на МВР и от тук нататък и на органите, и на службите за сигурност и органите за реда като цяло, как ще се развие нашето общество? Дали ще бъде в руслото на демокрацията или ще тръгнем по някакъв друг път? Хората, българските граждани, трябва да живеят с усещането, че полицията гарантира тяхната сигурност, права и достоинство, а не е орган за репресии върху тях. Част от предизвикалите безредиците вече са задържани, други се установяват от видеозаписи и се издирват. Има образовани разследвания и те ще трябва да установят дали и кой е организирал сблъсъците.
Това, което можем да добавим е, че омбудсманът Диана Ковачева е изпратила писмо до вътрешния министър Христо Терзийски с препоръка за ефективно разследване на сигналите за упражнено полицейско насилие, както и за отказ от незабавен достъп до адвокат. От прокуратурата пък съобщиха, че днес на 41-годишен мъж е повдигнато обвинение заради това, че на втори в района на протеста в раницата му са намерени самоделни взривни устройства. Иво, благодарим ти, Иво Никодимов, за срещата на президента и шефовете на службите за сигурност, както и нови повдигнати обвинения след сряда. И днес реакция от Брюксел за сблъсъците в сряда у нас. По повод случаите на пострадали журналисти по време на протестите в София, от Еврокомисията коментираха, че държавите членки са отговорни за провеждането на разследване при насилие по време на демонстрации. Комисията напомни, че продължава да следи съдебната реформа у нас, както и борбата с корупцията и организираната престъпност. Още за европейските реакции на пряката ни линия е Десислава Апостолова. Добър вечер, Деси. Добър вечер от Брюксел. Интересът и вниманието към случващото се в България се засилват. Чуйте какво казаха днес още от Европейската комисия. От Еврокомисията заявиха, че журналистите трябва да могат да вършат работата си дори по време на демонстрации. В Европейския съюз ние спазваме принципите на правовата държава. Имаме система, според която държавите членки са отговорни за провеждане на разследвания при случаи на насилие срещу журналисти, както и за всякакви други актове на насилие по време на демонстрации. От Еврокомисията обясниха, че продължават да следят изпълнението на реформите в правосъдната система и борбата с корупцията. Както казахме в последния доклад по механизма за сътрудничество и проверка, България постигнала достатъчен напредък, за да покрие ангажиментите, поети при присъединяването към Европейския съюз. Но в същото време трябва да гарантира продължаването и изпълнението на необходимите реформи. В края на месеца Брюксел ще представи своя доклад за България в рамките на новия механизъм за наблюдение на спазването на принципите на правовата държава. Ситуацията в България днес е била предмет на разговори на срещата между лидера на ПЕСТ и евродепутат Сергей Станишев и председателя на Европейския парламент Давид Сасоли. И двамата смятат, че правото на протест е неприкосновено и е недопустимо полицейско насилие. Групата на социалистите, впрочем, в Европейския парламент иска ситуацията в България да бъде обсъдена в пленарна зала. Друга една група в Европарламента, групата за наблюдение на демокрацията, която миналата седмица имаше специално заседание за България, днес отново излезе с декларация по повод въпросното заседание, защото не е съгласна с интерпретациите, които някои институции пуснаха след заседанието. От групата съобщават, че срещата е по тяхна инициатива, а следващата седмица на заседанието на правната комисия в Европарламента те ще докладват за резултатите от това заседание и за въпросите, отговорите на въпросите, които писменно са пратили до българските власти. Впрочем, заседанието на правната комисия следващата седмица е на 10-ти. Междувременно от Страсбург също имаше реакция по отношение на България. Оттам съветът на Европа съобщи, че предложението за конституция, което беше направено през последните дни, не гарантира независимостта на разследванията, свързани с главния прокурор. Съветът на Европа очаква от България законодателни и, ако е необходимо, конституционни промени и съветва българските власти да черпят вдъхновение от препоръките на Венецианската комисия. Благодаря ти, Деси. Десислава Апостолова, с обобщение на информацията от Брюксел и Страсбург. Липса на кворум провали третия работен ден от есенната сесия на парламента. БСП и ДПС умишлено не се регистрираха. Въпреки направените три опита да се съберат нужните 121 народни представители, това не се случи. При последното гласуване се регистрираха само 112 депутати. Първият опит не събра кворум. Втората регистрация беше отменена поради технически проблеми, а системата за гласуване рестартирана. 20 минути по-късно последва трети опит, отново без успех. Няма кворум. Няма да заседаваме днес, колеги. Следващо редовно пленарно заседание. Другата сряда от 9 часа.
Както вчера, от БСП бяха в пленарната зала, но не се регистрираха. Корнелия Нинова заяви, че това ще е тактиката на левицата и за напред. Ще се регистрират само когато се обсъждат промените в изборния кодекс. Единствената ни цел тук е да гарантираме машинното гласуване. Управляващите с подкрепата на Воля и независимите могат да си осигуряват кворум, така че тази тактика дали ще има резултат? Тъкмо ще дадат още факти за обществото да види истината. Как се осигурява такова мнозинство? На един с концесия, на друг с друго. От ДПС обясниха, че при първия опит да се събере кворум, 12 депутати от групата са се регистрирали. Но като са видели, че от управляващата коалиция отсъстват немалко хора, са решили да не го правят. Решението е само за днес, не е бойкот и за напред. Видяхме, че управляващото мнозинство ги няма. Най-вероятно обикалят министерствата за последно. И когато опозицията е там и се регистрира, а управляващите ги няма, явно не искат да ходят на работа. Като свой допълнителен аргумент, Хамид Хамид цитира премиера, който винаги е казвал, и аз съм съгласен с него, че кворумът е ангажимент на мнозинството. Депутати от ГЕРБ и Обединените патриоти изразиха учудване, защо точно денят, който е за парламентарен контрол на правителството, опозицията отказа да се регистрира. Би трябвало опозицията именно това да е нейния ден. Крайна сметка, те трябва да контролират правителството. Те явно не искат да контролират правителството. Право на опозицията е да работи както реши, но мисля, че парламентът има доста неща да свърши. И политически неотговорно да е подобно поведение. Двама депутати от Воля и четирима, нечленуващи в парламентарна група, също се регистрираха. Мислите ли, че кворума може да се окаже проблем за парламента от тук нататък? Не е сериозно да се налага политическа позиция или да се търси разрешение чрез игра с кворум. Изводът е ясен. След днешния ден мнозинството в парламента ще трябва да е по-старателно в осигуряването на кворума. Лидерът на партия Воля Веселин Марешки отрече да има връзка между подписването на проекта за нова конституция, предложен от ГЕРБ, и получените концесии за плажа Кабакум Север 2 с решение на Министерския съвет. Подобни подозрения изказа президентът Румен Радев, че в опит да прокара угодна на статуквото конституция се концесионират плажове, обещават се постове и се раздават пари. Веселин Марешки отрича, че е променил мнението си и е подписал проекта за конституция, защото е спечелил концесията на плажа Кабакум, а Кабакум стопанисвал от години. Това е един плаж преди 10 години, който съм настанил на него под наем, и той тогава беше безлюден, необитаем, никой не го искаше и от тогава до сега никой не го иска. На 4 търга сме се явявали от тогава до сега и на 4 търга не се е явявал нито един друг кандидат. Казва още, че тези търгове са правени, когато е бил силна опозиция на ГЕРБ и когато те са искали да събарят постройките му по плажната ивица. Когато говорите все пак за морал от трибуната на парламента, дали смятате, че е нормално политик с парламентарно представена партия, вие сте лидерът, да притежава концесии? Вие виждате нещо неморално ли? Аз не притежавам концесия за злато и за горева. Взел съм концесия на един плаж, който съм готов още днеска да ви го прехвърля, но никой не го иска. Аз съм, между другото, понеже станаха много кандидатите за плажа, първо ще го предложа на президента. Лидерът на Изправи се БГ Майя Манолова отиде чак до Кабакум, за да коментира действията на Марешки. Беше посрещната с яйца и влезе в пререкания с служители на плажа. Кое е фалшиво? Подписаха ли конституцията? Подписаха ли? Ами, с концесията ли? Заменка на конституция срещу концесия. Заменка с държавна територия. Веселин Марешки увери, че той и депутатите му променили решението си и подписали проекта за конституция на управляващите в последния момент, защото избирателите му поискали да не застава зад БСП и ДПС. Президента Радев обяви, че е направил много хубав проект за конституция и че няма кой да му го оцени. Затова аз обявявам, че днеска съм готов пръв да се подпиша под проекта на Радев. Марешки призна, че не е прочел проекта на ГЕРБ преди да го подпише. Чака да влезе за обсъждане. Проверки в верига за детски стоки, след като шефът ти критикува полицейските действия на протеста. Данъчни и полиция влязоха в офисите на Хиполенд.
Това потвърдиха за БНТ от МВР и НАП. Преди два дни изпълнителният директор на фирмата публикува отворено писмо, в което разказва, че в сряда по време на протеста полицай е напръскал в лицето 17-годишния му син. В писмо, изпратено до медиите днес, се казва, 14 представители на 4 държавни институции дойдоха на проверка още в 10 часа. Убеден съм, че тези изненадващи проверки, организирани в един и същи ден, в един и същи час, нямат нищо общо с моето отворено писмо, споделя иронично изпълнителният директор Мариан Колев. От МВР съобщиха, че екипи на икономическа полиция и НАП са извършили проверка в складове на голяма верига за детски стоки. Действията са за противодействие на некоректни търговски практики и закононарушения при внос и търговия с карго стоки. Според министерството, проверките се планират и извършват на основата на анализ на риска и на предварително постъпили сигнали за некоректни практики. Вътрешният министър е разговарял с управителя на фирмата, като го е уверил, че действията на екипите са законни. Проверката вече е преустановена. От МВР съобщиха още, че от 28 август до 4 септември са извършили 14 такива проверки в складовете на различни търговски дружества. А протестите продължават и в този час. Недоволните се събраха точно в 19 часа в триъгълника на властта. Александър Марков продължава да следи 58-та вечер на гражданско недоволство. Здравей отново, Сашо! Здравейте, отново вече час. Продължава 58-ят антиправителствен протест под наслов Настания страх. Спокойно и без напрежение протича демонстрацията до момента, като протестиращите бяха призовани от така нареченото отровно трио да донесат със себе си плюшени играчки заради случилото се в голяма верига магазини за детски играчки. Някои от протестиращите в интерес на истината носят плюшени мечета, прасенца и всякакви други играчки за деца. А в момента площада пред сградата на администрацията на президента, чак до стълбите на Българската народна банка и двореца е пълен с хора. Виждате и чувате каква е атмосферата на площада. По-рано също така отровното трио призовава опозиционните партии и депутати да не участват в работата на парламентарните комисии, нито да образуват кворум, за да блокират и бойкотират, по думите им, нелегитимно управление. Каквото показва, че е настоящето според социологическите проучвания. А как иначе протече 57-та нощ на протести и целият днешен ден, вижте в следващия репортаж. След повече от 12 часов протест под прозорците на властта, демонстрантите успяха за кратко да блокират движението при Ларгото и по булевард Цар Освободител, като снощи се отправиха на традиционното си шествие до Орлов мост. Исканията им остават непроменени – оставка на правителството и на главния прокурор и предсрочни избори. Протестиращите от премахнатите палаткови лагери на Орлов мост преградиха кръстовището за кратко с кофи за буклук и разпънаха две палатки, но обявиха, че ги поставят символично. Палатковият лагер на майките от системата ни убива посрещна 58-я ден на протести пред новия парламент, без да пречи на движението по булевард Дондуков. Инвалидните колички, вързани с вериги, остават като щит пред палатките. Спокойно премина нощта, спокойно благодарение на жандармерията, на тази част от жандармерията, която е тук, за което наистина им благодаря. Иван Парашкевов цяла нощ пази палатковия лагер пред парламента, но се включва и в кратката символична блокада на Орлов мост с нощи. Ние отидохме там, за да покажем, че можем да сме човечни и много добре разбираме на удобството, което се създаде на Орлов мост. Символично дигнахме палатки, след което ги свалихме. Да, имаше и кофи и други предмети, които бяха довлечени. Нека всички обаче все пак насочим нашите действия директно срещу управляващите тук на площад Независимост. Голяма част от жълтите павета, които летяха по полицията в нощта на националния протест, са открити при почистването на района и поетапно се връщат на местата им. Запасите от оригинални жълти павета в общината са едва 350 квадрата. Тази историческа настилка в центъра на града е със статут на културна ценност, но хвърлена понякога тя е много опасна и, разбира се, може да причини травми, а даже и смърт. Така че многократно сме призовавали гражданите и участниците в различни протестни форуми тук да се въздържат от това да вадят жълтите павета от оригиналните им места. Протестите продължават, а протестиращите са готови във всеки един момент да издигнат отново палаткови лагери и да блокират кръстовища. Както стана ясно, протестиращите в знак на добра воля за сега няма да възстановят блокадите на Орлов мост в Софийския университет и тук на Ларгото, но заявиха, че всеки момент са готови да върнат палатките по места, ако това се наложи. Благодарим ти, Сашо. Информация от 58-та протестна вечер на Александър Марков.
Тежки катастрофи с 4 жертви в последния работен ден преди празничните дни. В Добрич 14-годишно момче причини катастрофа, в която загинаха двама младежи на 19 години, други двама са ранени. Рано сутринта компанията се качва в служебния автомобил на бащата на непълнолетното момче. Дали в случая става дума за родителска безотговорност? Репортаж на Надежда Крапанчева. Катастрофата е станала на прав участък от булеварда. Не е имало други коли, нито пешеходци или каквито и да било пречки по това време на нощта, съобщи окръжният прокурор Радослав Бухчев. Тези, които четиримата са били на задната седялка, са решили да изхвърлят някаква тон колона, отварят вратата в движение, при което водача се оплашва да не изпадне някой и така губи управление. Автомобилът свива вляво, събаря първата мантинела, удря се в уличен стълб в разделителната линия на булеварда, помита втората мантинела и се озовава в насрещното платно за движение. Едната от жертвите загива на място, а другата по пътя към болницата. Две момчета са настанени за лечение. Водачът и спътникът до него са без дръскотина. Пробите за алкохол, които са направени първоначално с дегер, на водача са отрицателни. Взета е кръв, съответно ще бъдат извършени химически експертизи за наличието и на алкохол, и на наркотични вещества. Проби са взети и от 6 момчета. Близки и съседи на единият от загиналите младежи не скриват покрусата си от трагедията. Много добри хора, както ги гледат, бедни са, но така съзнателно работят, а това момче 10 пъти, ако мина, 10 пъти ще поздравя. Направо ми се плаче. Все още не са снети показания от родителите на Руслан как се е добрал до ключовете на колата. Той самият ще бъде поставен под надзор от инспектори в детска педагогическа стая, докато разследването продължава. Други двама души загинаха при тежка катастрофа на подбалканския път София-Бургас, 74-годишна жена и 34-годишен мъж. На десен завой колата излязла от пътното платно и се ударила челно в идващия насреща автомобил. Две специализирани коли на пожарна и аварийна безопасност са били извикани, за да извадят пострадалите. Заради инцидента пътят в участъка на село Куртово беше затворен. Най-вероятната причина за происшествието е хлъзгавата настилка след падналия по-рано дъжд. А на магистрала Тракия стъклени бутилки с бира се разсипаха върху трите пътни платна на изхода на Карнобат в посока София. Близо 3 часа част от магистралата остана затворена, след като товарен автомобил с полурамерке катастрофира. Пострадали няма. След направена проба за алкохол на водача, дрегерът е отчел 1,76 промила в кръвта. Господине, употребихте ли алкохол? Не. Дрегерът обаче показва друго. Той показва, ама не съм употребил. Абсолютно безпристрастен е отчета на апарата, на база който всъщност той ще бъде задържан за срок до 24 часа и ще бъде образувано бързо производство. Акция на пътна полиция днес и в следващите 3 дни ще следи движението към курортите, както и употребата на алкохол и наркотици. Голямото пътуване всъщност започна още от тази сутрин. Колони от леки автомобили имаше през целия ден на граничния пункт Кулата Промахон в посока към Гърция. Каква е ситуацията в момента? Какви са причините за образувалите се опашки? Ще разберем от Десислава Малинова, която е на мястото. Добър вечер, Деси! Добър вечер. И към момента има опашка от чакащи автомобили да преминат през граничен пункт. Кулата е единствения пропускателен пункт, през който може да преминете, ако отивате в южната ни съседка с цел туризъм. Така беше през целия днешен ден. А причината от страна на гръцките гранични власти работят само 2 гишета на граничен пункт Промахон. Затова пък се проверяват щателно всички документи, които продължават да се изискват от страна на гръцките гранични власти. Има създадена перфектна организация, както и през цели ден, сега така и към момента, от страна на пътна полиция, които пропускат по няколко автомобила, за да не се образуват допълнителни етапи. Към момента колоната от чакащи автомобили да преминат южната ни съседка тук на граничен пункт Кулата е между 2 и 2,5 км. Десислава Малинова от граничния пункт Кулата. Районният съд в Дупница наложи най-тежката мярка за неотклонение, задържане под стража на Васил Капланов. Той беше задържан повторно на 1 септември, този път с обвинение, че е заплашил по телефона с убийство мъж от Дупница. Съдът прие, че Капланов може да се укрие. До днес той беше под домашен арест. Според прокуратурата, Капланов е заплашил мъж от Дупница, който коментира в социалните мрежи изчезването на Янак Миланов и действията на разследващите органи. Заплахата била отправена в телефонен разговор, а свидетел е съпругата на потърпевшия. Казал е, че децата ти ще останат сираци.
това е възприял пострадалия, което го е накарало да възприеме като основател на заплаха това изказване на Капланов. Пред разследващите Капланов е признал, че е разговарял с потърпевшия, но е отрекал да е отправил заплахи. Защитата му твърди, че е оказал пълно съдействие на полицията. Прокуратура прави всичко възможно да го задържи под стража. Предишното му искане за задържане под стража пише: в Кюстендил се води дело за отвличане. Най-вероятният заподозрян такова нещо в правото на съществуване. Мило, той затова го задържа. До момента на Капланов беше наложена мярка домашен арест по обвинение за незаконно съхранение на боеприпаси. Днес обаче стана ясно, че срещу него има образувано и друго производство от 2013 година за нанасяне на лека телесна повреда. Това производство е било прекратено и сега се изискаха всички дела, по които той бил обвиняем, да бъдат прегледани наново и е направен нов прочит от горестоящите институции. Днешното решение на съда може да бъде обжалвано пред окръжния съд в Кюстендил. Името на Васил Капланов беше свързано с изчезналия преди повече от месец Янек Миланов, който последно е засечен от камери в джипа на Капланов. Срещу задържание няма повдигнато обвинение за изчезването на Миланов. И към данните за разпространението на коронавируса у нас, 158 нови случая на заразени с COVID-19 при направени над 7000 проби. Това означава, че 2,24% от тестваните през последното денонощие са положителни. Десетки хора са получили фалшиво електронно писмо от името на Министерството на здравеопазването. С обещанието, че безплатно на български компании ще бъдат раздадени маски и защитни облекла за COVID-19, авторите му искат да бъде попълнена форма, в която да се посочат точния брой служители и адреса на фирмата. Има и прикачен файл с съмнително съдържание, който от Здравното министерство препоръчват да не отваряме. Използвани са фалшив подпис на здравния министър, гербът на Република България и елементи от официалната страница на Здравното министерство. За фалшивото електронно писмо е уведомена Главна дирекция за борба с организираната престъпност. В условията на епидемия Здравното министерство препоръчва да се работи дистанционно, където е възможно. И този тип работа обаче крие рискове за физическото и психическото здраве на служителите. От Главната инспекция по труда напомнят, че шефът е длъжен да оцени риска и на работното място у дома и да вземе мерки за ограничаването му. Трудовите инспектори могат да проверят и условията на работното място у дома. Стефка е част от екипа на IT-компания. От половин година вместо от офиса работи от дома си. Само в къщи, да работиш в къщи, да се грижиш за деца в къщи, за себе си в къщи, не е вариант. Работата от дистанция крие рискове за физическото здраве, като тези в офиса. Рисковете, свързани с мускулно-скелетни увреждания, всички други рискове, свързани с работата на бюро, стоенето на едно място, работа с видеодисплей. Инспекцията по труда може да провери условията на работното място у дома. Това трябва да става с съгласие на работника, тъй като все пак влизаме в дома му и имаме ангажимента да го уведомим предварително. По-сериозният риск е социалната изолация, а законодателството задължава шефа да предприеме мерки. Така че тези хора, които работят от домовете си, да не се чувстват изолирани, длъжен е да създаде организация, която да им осигурява нормална комуникация с техните колеги, както служебна, така и извън служебна. Много компании от IT-сектора са предприели различни социални инициативи от дистанция. Всеки петък се пие бира и се говори и се забавляваме заедно. Продължихме тази практика и онлайн. Предложихме идеи за спорт, за свободно време, за книги. Стартирахме инициативи за хората с деца. Социалните инициативи не са задължителни, а препоръчителни за работодателя. Във Франция, 3 дни след началото на учебната година, COVID-19 наложи затварянето на 22 начални и средни училища. Френският министър на образованието заяви, че властите са очаквали подобно развитие, а на този етап ситуацията не е особено тревожна. 10 от затворените начални и средни училища са в континентална Франция, а 12 на остров Реюнион, отвъд морския департамент на страната. Учебната година стартира при всички възможни мерки за безопасност, но никой не е допускал, че заразата може да бъде елиминирана напълно, смятат здравните власти. 22 затворени училища от общо 60 000 учебни заведения в цялата страна не е толкова стряскаща цифра, коментира френския министър на образованието.
Всеки ден проучваме по 250 предполагаеми случая на зараза с COVID. Интересно е да се отбележи, че тези случаи са свързани с фактори извън училището. Често става дума за лица, които са се заразили преди първия учебен ден или при личните си контакти. Кампанията за изследване за COVID-19 сред населението тече с пълна сила. Целта е максимален брой хора да установят дали не са носители на заразата в началото на учебната година и преди завръщане на работа от лятна почивка. Тестовете са безплатни, но поради големия брой желаещи да се изследват, хората в Париж и други големи градове са принудени да чакат с часове. Русия да предостави цялата информация за новичок и да сътрудничи на Организацията за забрана на химическите оръжия, която провежда свое разследване за отравянето на Алексей Навални. Това поискаха днес държавите от НАТО след спешна среща по случая. Генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг заяви, че Русия трябва да отговори на много сериозни въпроси, а отговорните за атаката срещу Навални да бъдат изправени пред съд. Междувременно повече от 100 европейски депутати изпратиха днес писмо до върховния представител по въпросите на сигурността и външната политика на Европейския съюз Жозеп Борел, в което настояват за налагането на санкции срещу отговорните за нападението срещу опозиционни фигури и журналисти в Русия. Москва разчита на диалог с Берлин по случая с опозиционера Алексей Навални, обявиха от Кремъл. А на сайта на Навални и в YouTube канала на Фонда за борба с корупцията, създаден от него, се появи разследването за град Томск, направено непосредствено преди предполагаемото покушение срещу него. 37 минути и 33 секунди. Това е дължината на последното видео разследване на Алексей Навални. В него той подробно разкрива мащабите на корупцията в Томск, градът, в който един от най-ярките критици на президента Путин прекарва дните преди предполагаемото си отравяне. Всичко това, целият град е толкова оплетен в мрежата на корупцията, че всички до един, пенсионерът, колоездачът, целуващата се двойка, те просто са превърнати в плячка, чиято задача е ежедневно да осигуряват пари на всички кръвосмучещи твари, обявили се за господари на града. Томск не е случайно избран. На 13 септември в региона ще гласуват за местна власт. Към момента тя е свързана предимно с управляващата единна Русия. Във видеото Навални разкрива злоупотреби с власт и измами в особено големи размери и призовава жителите на града да използват разработеното от него и екипа му умно гласуване. Идеята е съвсем проста – да се гласува макар и формално за хора, които са в опозиция на управляващата партия. Междувременно съд в Москва отхвърли жалбата на екипа на блогера, според която властите са бездействали след инцидента с него. А от Фонда за борба с корупцията казаха, че случилото се с Навални може да се приеме като нова глава в отношенията на Москва към опозиционерите. От Кремъл приканиха Берлин към сътрудничество. Ние разчитаме на диалог с германските колеги и в процеса на този диалог да получим информация за вида на това вещество. Безусловно, това ще помогне на работата на специалистите от нашето Министерство на вътрешните работи. От германска страна казаха, че молбата на Кремъл за диалог ще бъде надлежно разгледана. Сърбия и Косово са се договорили за нормализиране на отношенията в областта на икономиката. Това обяви в Твитър говорител на Белия дом. Сръбският президент Александър Вучич вече отхвърли предложението на Съединените щати Белград да признае Косово. Срещата на високо ниво се провежда в Белия дом. Тя беше насрочена за юни, но пропадна заради обвинението на трибунала в Хага срещу косовския президент. Още за опитите да бъде постигнат компромис между Белград и Прищина от Биляна Бонева. На 9000 километра от Балканите на масата на преговорите седнаха сръбският президент и косовският премиер. В Белия дом бъдещето между Белград и Прищина се обсъжда по американски план. Няма шанс да подпиша документ, който признава независимо Косово. Вече казах, че за нас това е неприемливо. Точка. За косовския премиер срещата във Вашингтон е историческа. Едно нещо искам да ви кажа. Лоши предложения за Косово никога не са правени и никога няма да бъдат направени от Белия дом. 12 години след като Косово обяви независимост, икономическо споразумение между Белград и Прищина би означавало уреждане на търговията, ЖП транспорта, сухопътната и въздушната връзка. Вече сме една стъпка по-близо до постигане на споразумение. Сръбската делегация се надява Прищина да се присъедини към така наречения малък Шенген. Де-факто това ще означава свободно движение на стоки, капитал, хора и услуги. Някои тълкуват срещата във Вашингтон като амбициозен план на Тръмп да постигне външнополитически успех преди изборите. За подобряване на отношенията между Белград и Прищина активно работи и Брюксел.
След 2-годишно затише, през юли двете делегации се срещнаха с посредничеството на Евросъюза. Следващата седмица Вучич и Хоти отново ще седнат на масата на преговори, но в Брюксел. Отново към центъра на София. Започна ли шествието на протестиращи? Въпрос към Милена Кирова, която е на площад Независимост явно. Още здравей, Милена! Добър вечер. Все още не е започнало шествието на протестиращите. Мирно и спокойно протича поредната вечер на антиправителствени протести. С думите «Нас не ни е страх», така от отровното трио се качиха на трибуната тази вечер и заявиха, че МВР всъщност не пази хората, а пази институциите. На този етап движението по булевард Цар Освободител е блокирано, но пък автомобили се движат по булевард Дондуков. По-рано ни направи впечатление също, че униформени проверяваха хора, които са се насочили към триъгълника на властта, протестиращи на улица Леге. Такава е ситуацията към този час. Дали тази вечер ще има шествие, предстои да разберем и да ви информираме. Благодаря ти, Милена Кирова, от поредната вечер на протести в София. Телевизионни новини накрая. Обичаният певец Орлин Горанов ще бъде водещият на новото Куиз предаване на БНТ, последният печели. Как протича подготовката и снимките, разказва Софи Цветкова. Добър вечер, България! Семейното Куиз шоу ще забавлява зрителите от 7 септември. Певецът Орлин Горанов влиза в ролята на водещ и ще забавлява зрителите всяка делнична вечер. Общо взето идеята е в този един час преди новините по националната телевизия, хората малко да поразпуснат от ежедневието, да понучат някои нови неща, защото нашето предаване е общо взето научно да го наречем, популярно да го наречем, забавно да го наречем. Ще имаме над 90 въпроса за един час, които ще бъдат зададени на играчите. Ало? Ето. Мандарин. Мандарин е верният отговор! Браво, Ала! Последният печели е игра в три кръга, а въпросите са от различни сфери и с различен брой точки. Тук се играе за удоволствие, играе се за точки и естествено, който успее да победи всички, най-накрая да събере най-висок брой точки, остава за следващия епизод. И така, докато някой го смени. Отново въпроса. Радиоактивните алфа частици представляват ядра на химичният елемент. Миглена? Уран. Ние подбираме всички наши участници първо по това да бъдат широко скроени, да имат позитивна гледна точка към живота и към всичко останало и да искат да научат нещо. Гледайте последният печели от 7 септември всяка делнична вечер точно в 19 по БНТ 1. Още новини в развитие може да намерите в сайта ни BNT News.bg, в мобилното ни приложение, на Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава вечер от нас! Виждане!